не можахме да отбележим гол, за да постигнем тая толкова важна победа за нас. Но на фона на 90-те минути сме изключително доволни от всички момчета, които взеха участие. Там има много млади, перспективни българи. На терена имаше днеска 11 българи. По страната на Левски имаше, не знам колко българи имаше. Не съм ги смятал. Не е интересувано. Те показаха, че с желание, нали, растения във футбола могат да играят изключително добър футбол. И съжаляваме, че не взимахме трети точки. И не коментирам изобщо шефове на съдии и съдии, даже не ме интересуват. Аз казвам само факти. Както ме чухте, казах факти. Неща, които ви сте ги изкарали в медийното пространство след нашите матчи. Значи, и тези факти се повтарят всяка една година, когато мини първия сезон и влезеш във втория сезон. Защото втория сезон ти решава първите 6. Има си там хора, които се отговарят за съдите. Аз със съдии не им давам оценка и не искам. Нашия клуб никога не е давал оценка. Но като човек, който, нали, съм дълго години в футбола и не съм тапак и глупак, значи нещата ги виждам много точно и ясно. Ако ние тези неща не ги променим, нямаме никога български футбол. Никога. Дай Боже да влезе по-бързо в ВАР система. Най-спомната ситуация, че ли беше стигнал екипа и играе, как и видяхте ги падане на момента? От там, където съм, не мога да я видя, обаче после анализите в студиото и хора, които са ги анализирали тази ситуация, питах и Митков, разбира се, защото той най-добре може да каже. Така че... Еми каза, че има допер, има докосване. Вижте, човек винаги мога да сбърка. Обаче на нас не се получава много често. Не казвам, нали, срещу Царско село две дуспи чисти, ви ги анализирахте в студиото, или журналистите ги видяха и не се дават. В Монтана не са от мен е чист гол. Нали, всичкото са точки. Точки. Футболистите в Абликалната бяха уникално разстроени. Трябваше ми 15 минути да ги събера и да ги успокоя. А това са единствените млади футболисти, които играят българското първенство. Ако продължаваме по същия начин, ще ги разочароваме още повече и те нямаме български футбол, нали, нямаме си 15-20 години сме се класирали, нямаме кой знае какви футболисти, ние ги убиваме още от самото начало с такива решения.